Как да разбереш дали диванът е от истинска кожа или просто добре прикрита имитация? В това видео ще ти покажем бързи и лесни тестове, които всеки може да направи за секунди. Много често това, което се продава за естествена кожа, всъщност е регенерирана или сплит кожа, която няма UV покритие, понеже отдолу е ефтин и при опън тя се напуква и става негодна за използване. 80% от кожените дивани в магазините не са това, което мислиш. А вярно ли е, че някои дивани, които са маркетирани като изцяло естествена кожа, всъщност не са съвсем? Да, и това е нещо, което малко хора знаят. Всъщност около 80% от моделите са кожа само на седалките, а отзад и отстрани е изкуствена кожа. Мъничко се ужасявам. Не е лошо само по себе си, но често клиентът си мисли, че купува изцяло кожен диван, а всъщност получава 50 на 50, даже в някои случаи 80 на 20, което не е редно и трябва да бъде уведомяван за това, защото може да дефектира в някакъв момент кожата на гърба или да се различава като нюанс. Значи истинска кожа или лъжа сега виж за само една секунда. А как, без да речем човек да е някакъв супер професионалист, да разбере дали една кожа е естествена и дали е качествена? Има един бърз тест. Отнема секунда. Първо леко натискаш с нокът. Ако следата изчезне бавно, е добра кожа. При истинската кожа следата изчезва бавно. После опъваш леко, естествената променя нюанса си. И трето, кога естествената кожа има малки несъвършенства, пори. Ако е прекалено гладка или перфектна, почти винаги е коригирана. Тези малки несъвършенства всъщност означават, че кожата диша и издържа повече. Това е супер интересно. И ако мине тези три неща, вече говорим за качествена естествена кожа. Ефтините пълнежи също не са чак толкова удобни, така че гледайте пълнежа също да е качествен на дивана, който избирате. Има ли нещо друго, което да наблюдавам? Шевове или начина, по който е сглобен самия диван? Да, добре е да има двойни тегели и от вътрешна и от вътрешна страна, така се осигурява по-дългосрочно във времето експлоатиране на изделието от естествена кожа. Искаш дивана да ти трае 10 години? Ами сега ще ви покажем няколко хакове. По принцип, добре, освен да е качествена естествената кожа, да се предвиди нейното позициониране правилно в дома, да не е близо до светлинен източник, да се поддържа правилно с натурален сапун, с мека микрофибърна кърпа. Важно е мястото, откъдето си купуваш дивана, да е доказано с годините, да е от дълго време на пазара фирмата. Тя никога няма да направи нещо, което да урони престижа и доверието на клиентите в нея. Утвърдени марки. Добре, това е хубав жокер. Тук що гледахте отказ от сериала Дизма 360. Абонирайте се за YouTube канала, за да научите повече.